Здравейте, дами и господа, и добре дошли отново в City Skylines 2. Супер екзалтирана съм, защото ни предстои много огромна задача, бих казала, доста трудоемка, тъй като реших, че е време градът ни да се здобие с още един вариант, всъщност два варианта още на градски транспорт, а именно най-важния – автобуси, и втория по важност са такситата. Такситата не са толкова страшни. Създават трафик, но не са толкова страшни. Обаче, когато става дума за автобуси, казусът е много сериозен, тъй като обикновено те се придвижват по главни артерии, които са силно натоварени с трафик и съответно движение на хора. Това е идеята все пак на автобусите, да минават през ключови места, където има нужда от градски транспорт. Те са бързи, по-бързи са от трамваите, по-скъпи са обаче като поддръжка и са по-скъпи като начална инвестиция. И това е една от причините аз да не бързах до този момент да ги интегрирам в нашия град, защото ще ни трябват по-големи пътища. И в сегашния си вариант пътищата могат да поемат автобусни линии. Няма никакъв проблем, можете да ги прекарате по всевъзможни пътища. Единственото място, откъдето те не минават, са пешеходните зони и по тази причина аз реших, че по тях ще пусна движението на тролеите. Тролея е бавен като цяло, той не развива висока скорост. Така приятелски настроена към такава зона. Докато автобусите са нещо съвсем различно. За огромно мое съжаление, тук ще трябва да бутна половината от тези сгради. Няма как. Това е положението. Ако искаме да разширим пътищата, аз ще се наложи да ги разширя и то не с какво друго да е, а с тези 8 лентови. Защото моята идея е следната. Тук ще го нарисувам, за да ви покажа. Ако имам 8 лентов път, мога да дойда тук в това меню и да му кажа, че искам той да бъде апгрейднат с ленти за автобусен транспорт, градски автобусен транспорт, което автоматично означава, че тази лента ще бъде ползвана изключително и само от автобуси и таксита и от време на време може би някой сервизен автомобил, който бърза да стигне до определено място и тази лента е по-свободна от другите. Транспорта в City Skylines е едно от най-важните неща и ако не му отделите достатъчно време, обикновено се стига до там, че града ви спира да функционира. И имайки предвид колко хора ще останат без дом в момента, защото всичкото това ще бъде бутнато, както и части от тези къщи тук, защото ще трябва да продължим линията в тази посока, както и части от тези къщи тук, защото ще трябва да продължим линията и насам. Тук можете да видите, че вече има проблем с трафика. Този път съвсем не е достатъчен, за да поеме цялото това текучество от хора. Представяме си, че кмета е решил да пусне петиция и е казал на хората: вижте какво. Съгласни ли сте да ви бутнем жилищата, за да можем на тяхно място да построим по-широк път, да пуснем градски транспорт, вътрешен градски транспорт и да получите нови жилища там, където е възможно. Като тук бонусът е, че градският транспорт за хората, живущи в града, ще бъде абсолютно безплатен. Трябва да путнем половината град сега, с което аз ще се захвана веднага, защото вероятно тази линия ще се промени и ще се измести малко настрани. За да мога да запазя този Church Inn тук, ще трябва този път да влезе насам. Този интерсекшън, колкото и да ми е тъжно да го махна, защото много време прекарах с него, опитвайки се да го накарам да работи нормално, но истината е, че с него никога не съм имала успех. Не мога да ви кажа защо. Моето предположение е, че той създава такива проблеми заради тези форми тук. Твърде много завои, твърде много забавяне на автомобилния трафик и това нещо води след себе си още проблеми и обикновено ми създава тапи. Не знам. Колкото пъти съм се опитвала да го ползвам, толкова пъти съм съжалила след това и обикновено стигам до там, че го махам.
Но пък причината да искам да го ползваме, че е един от най-малките, да не кажа, че е най-малкия, най-малко обемен от всички. И когато ме мързи да си създам мой собствен, обикновено прибягвам към готовите такива. Съответно, после съжалявам, ако съм избрала този. Не трябва да имате притеснения за промени, когато има нужда да бъдат направени такива промени в града ви. Това е нещото, което във времето съм разбрала, играйки City Skylines, макар че много пъти съм си казвала, сега толкова труд положих това пространство тук да го направя по определен начин, ще го оставя така. Градовете не са просто нещо статично. Те във времето се променят и се разрастват и вие трябва да сте окей с идеята, че ще трябва да променяте някои неща в последствие, защото иначе се стига до един момент на стагнация и само трупате около проблема, защото обикновено започвате да застроявате около вече застроената част и спирате да се занимавате с това, което е изначално построено вътре, това, от което е тръгнал града. А истината е, че тези зони се развиват, искате или не, те имат нужда от развитие и честно казано това е един от най-често срещаните проблеми, когато говорим за City Skylines. Ако не сте окей с факта, че трябва да променяте билда, който изграждате, някак си сте обречени на провал изначално, тъй като ще дойде момент, в който това ще е наложащо, а вие няма да искате да го направите. Не е толкова страшно, ако искате да продължавате да развивате града си, това са неща, с които трябва да се примирите. Сега, аз искам да го продължа този път до тук, защото този път в някакъв момент ще дойде до тук и ще бъде още една ето такава връзка с магистралата. Ще се превърне в главна артерия, искам да кажа, затова ще му дам възможност да бъде главен път още сега. Няма смисъл след няколко серии пак да правя същото упражнение. Така. И в момента това, което имаме е една много дълга, голяма, широка улица, която ще е лесна за придвижване, лесна да пусна автобусни линии по нея. Тази улица тук ще бъде същата като тази, която прекарахме. Тази и ето тази тук. Ето този ръкав, който един голям колектор искам да стане. Искам да е нещо, което да събира трафика в себе си, да е лесно и бързо за придвижване и това да е избора на хората, когато трябва да се придвижат от точка А до точка Б. Това ми е идеята. Сега истината е, че тук мога да се размина с вероятно 6 линии. Няма нужда да са 8. Искам ли да рискувам сега да го направя и в последствие да ме яд? Най-вероятно ще ме яд. Добре, няма да го правя. Да пием кафе, малко да се събудя. Тук току-що е станало 9 часа. И махаме. Махаме, да. Добре, тук можем да разместим малко нещата. Този полицейски участък може да дойде от тази страна. Да те сложа с анархи, защото иначе няма да ми разрешиш. Също така ще те сложа ръчно, защото искам да те наглася по-правилно. Той се събира идеално, просто така се е случило, че тук пътя захапва половината от квадратчето на грида и да, иначе е абсолютно перфектно приляга тук. Така. Добре, махаме теб. Без да махаме сградата. Махаме само пътеката. И мисля, че мога да я преместя тук. И мисля, че това няма да пречи на ъгъла, под който този път ще трябва да мине. Да, мисля, че е окей. Даже си мисля, че от тук ще мога да пусна пътека, но това след малко, когато сме готови с този мащабен проект тук. Така, я да видим.
За мой огромен късмет това се падна абсолютно права линия. Никъде няма да има нужда от завой, за да го включа ето тук. Тук обаче, понеже не искам да го включвам директно към този път, вие ще трябва да бъдете преместени, сори за което. Това е положението. Вие също. Така или иначе не ви е място тук вече. Центъра на града трябва в момента да се превърне в едно малко по-скъпо място за живот. Така, след като имаме това монстросити тук. Защото действително това е огромен път. Огромен път е. Това ни остана да апгрейднем всичкото това. Добре, давайте да бутаме. Това, което ще направя преди да съм апгрейднала този път, е да преместя колежа. Причината, поради която ще го преместя, е защото тази сграда има множество апгрейди. Един от тях ето тази спортна площадка, която аз много искам да сложа, но тук просто няма къде да я сложа. Хайде де! Пак ще трябва да те слагам санарки. Няма значение. Така, слагаме тук, за да си освободя това място, за да мога да апгрейдна пътя. И най-вероятно тук в тази част просто ще си сложа университета, защото вече ще ни е време за него. Идвам тук и продължавам. Не е лесно. Също така е доста скъпо удоволствие. Ще видите докато приключа с цялото това нещо, колко пари ще съм изгорила. Докато да успея да свърша с всичко, просто неизбежно е. А това е една от причините да не искате да го правите твърде рано. Това като стъпка. Защото поддръжката на пътища като сума не е никак малка. Създаването им също. Чудах се дали този път да не го включа някъде тук долу, за да няма нужда тук от кръгово. Или всъщност знаете ли какво? Тези офиси без това трябва да ги направя high density, ще ги махна. Кръговото ще се опитам да го сложа тук. Този път, който се влива тук. Има един bicycle паркинг, който аз искам да махна. Час по-късно това е свършено и за да направя това, което искам възможно, това също ще бъде преработено. Добре, къде по-добре. Така. И продължаваме с апгрейда.
Аз ще ползвам един път, който аз съм си правила, стига да е тук, стига да го има го. Правила съм го с този tool Road Builder, защото ми трябваше път, който да е асиметричен, 3 ленти асиметричен, с паркинг от едната страна, тъй като искам в третата лента, която е тук, да пусна бъс лента, защото тук по средата и си много криво. Тук в тази част ми трябва автогара. Това ще бъде пространството, където ще ни е централната автогара за центъра. Ще можете да хванете такси, ще можете да хванете автобус. Мога да се опитам даже да доведа линиите на трамвая да минават от тук, ако искате да хванете и трамвай. Ще видя с трамвая как ще се случат нещата. Имам да довърша тук този път. Това нещо трябва да го апгрейдна цялото. Идвам тук в това меню, за да си взема подземния паркинг, по-големите мостове. Една камара неща ще измахаме днес, просто... Хората, които не обичат такива неща, едва ли ще са много очаровани, но аз честно казано нямам нищо против да дам на града възможност да се развива повече отколкото в момента, което означава по-голямото количество на хора, туристи, граждани и така нататък. Според мен е абсолютно нужно някои неща да бъдат коригирани на време, защото иначе става неприятно, просто става неприятно за игра. Дадох им още една връзка, алтернативна на тази, за да могат да преминават и от тук, така или иначе е достатъчно близо, за да си го позволя. И сега трябва да... Боже, погледнете, то не остана нищо тук. Даже и тези неща ще ги махна, защото сега ще слагаме сгради. Какво строене падна, само за да го бутна целия? Така, трябва ми път, който да свърже този с този и съответно да направи пълен кръг тук. Това ще направим. Взимаме го, това чудо, идваме тук. Преди това трябваше да си го направя на нужната височина. Тук после ще трябва да коригирам нещо. Даже може би още сега трябва да го коригирам. Ето тази свръзка тук не трябва да е така. Тази линия може спокойно да отиде отдолу под пътя. Даже веднага ще бъде направено. Тук какво се случи? Защо е това възвишение? Защо така? Защото това беше магистрала и аз пуснах отделни линии. Да. Сега вече няма нужда от тях. Да, тук на моста нямаме. На мостовете никога нямате
такава връзка. Трябва да си я направите. Трябва отново да си свържа основната. Всичко останало би трябвало да е окей. Окей. Добре, че го видях това чудо. Викам, какво се случва тук? Какви са тези неща? Хващаме си линията. Ли изглежда? О, идеално е. Супер! Мостове и мостчета. Мостове и мостчета. Така. Тук някъде, може би ето тук, където сложих болницата, не е лошо да я преместя, вероятно тук в тази част и тук да е автогарата на този регион. Е, така ще направим. Същото нещо, както и в центъра. Искам този път да застане така. Добре. Следващата автогара трябва да ни е някъде ето тук, в тази зона. Може би даже тук не е лоша идея. И за да не съжалявам в последствие, че не съм го направила, този път трябва да продължи направо и ето тук да се отклони в тази посока. Всичките тези сгради, които в момента не са окей, тук ще ги махна. Няма да го мислим. Разбрахме се, че това е добрия вариант. Хората ще получат безплатен градски транспорт и нови жилища. Повече от това няма какво да направя за тях. Това е положението. Истината е, че тук в момента това, което махам, вероятно е добре да се превърне в по-high density. Сигурно ще го направя. Изобщо тук в цялото това пространство мисля, че трябва да имаме high density. Тук мога да си позволя да сложа нещо по-високо. Така. Следващата промяна, която трябва да направя е в този път тук, защото трябва да му дам възможност да завие насам. Болницата направя следното. Ще си я залепя тук на този път. Просто защото вече е достатъчно широк самия път, за да може да поеме движение на линейки, а и тази лента тук ще е бус лента, която бус лента може да бъде ползвана и от сервизни автомобили. Затова аз ще си позволя да я залепя към главната артерия. Следващото нещо като задача, след като всичкото това е готово, е да си закупим няколко плочки. От няколко плочки аз мисля, че трябва да купя тези. Да помисля дали да не купя в последствие тази, но тази тук, тази тук и тази тук. 89 000 на месец. Може би с тази мога да изчакам. Винаги мога да купя още, ако се налага, по-добре да е по-късно, отколкото сега веднага. Следващото нещо, което трябва да свърша е ето тези линии тук. И ги прекарам под земята, защото това ще е новата индустриална зона.
Дали е окей? Да, мисля, че е окей. Отиваме на 10 метра. Отиваме тук. Тесте. Готово. Добре. Махаме го този път. Той не ни трябва. Ние си имаме друг. Ще си имаме друг. Изпуснах едно парче. И тук, доколкото видях миналия път, имаме плодородна земя. Да, имаме. Която свършва тук и аз ще си го... Не, стой отворено, стой. Ще си го маркирам. Така, защото тук ще имаме друг тип индустрия. Малко ще променя също така разположението на този канал, защото аз не го искам тук. Тук искам единствено и само дърводобив, нищо друго. Понеже искам да започна да освобождавам малко от тази индустрия, искам да я изнеса на някъде. Тук е твърде близо до града. Ще направим малка промяна в начина, по който изглеждат нещата тук, за да скрием тази гледка, но все пак е твърде близо до града и не ми се иска да я оставям там. Според мен това е загуба на полезно пространство. Това депо Road Maintenance ще си го преместя тук. Чудя се дали това пространство тук е подходящо за депо за автобусите, което колко беше голямо. Мисля, че е подходящо. Имаме депо за автобуси, депо за таксита и всичкото това нещо иска пространство. Този път ще бъде свързан с този. И ще бъде апгрейднат. Когато имате такъв казус, където линията не се свързва, аз по принцип използвам този мод за тази цел, защото просто ми е по-лесно. Тук по някаква причина играта решава, че автобусната линия трябва да бъде свързана с тази лента. Аз искам да е тук, което автоматично прави ето този завой. И сега имате едно обръщало. Автобусите могат да влязат от тук, да завъртят и да се влеят отново в този трафик тук. Тук не е лошо да си сложа вече автобусното депо, за да знам горе-долу къде ще бъде ориентирано. Това е автобусна спирка, която аз искам да има ето тук, може би от тази страна, която ще отговаря за тази зона. Който реши, може да пътува безплатно с автобус от всяка една точка на града до индустриалната зона към работните си места. Смятам, че е важно да бъде така. Тази автобусна линия има апгрейди. Защо? Такси стоп. Аз не съм те отключила ли? Не. Отключила съм го, просто не съм си сложила депо на таксита. Което депо ще трябва да го фиксирам някъде тук. И сега вече ще можем да си сложим спирката на такситата. Можете да му сложите допълнителни платформи. Тя ще си е вътре в футпринта на сградата. Също така имате едни кафенета са това. Киоск и кафе. Аз мисля, че изглежда прекрасно така. Мисля, че е хубаво на хората да им бъде дадена възможност след работно време, докато си чакат автобуса, да могат да си седнат тук, да пият едно кафе и след това да се приберат вкъщи. И от тази страна ще има, но сега това е абсолютно достатъчно. Тук ни трябват
електрически автобуси. Тук ни трябва този апгрейд, заедно с този за електромобилите. Един гараж за момента би трябвало да ни е абсолютно достатъчен. И тази зона е окей. Тачили сме 2 милиона до тук. Ние официална автогара имаме. Тя е заедно с гарата. Реално, ето тук, ето това нещо са автобусни спирки. Мисля, че е чудесна идеята да бъдат на едно място. По-лесно е за всички това да бъде така че така ще го оставим. Окей, тук сме готови, това е добре. Добре, сега преди да съм започнала да застроявам, просто ще си пусна линиите. Аз се заемам много бързо да застроя града отново, защото не можем да оставим нещата така. Автобусните линии вече ги имаме. Междувременно, между другото, не е лошо да си ги обърна в електрически автобуси още сега. След като ги пусна в обращение, после ще е кофти, ако трябва да ги спра отново и да ги преправя. Няма смисъл, така или иначе. Добре. Чиствам си положението от зеленина, защото искам да ми е чистичко, за да виждам какво се случва. Махнах си масичките без да искам и всичко останало. Аз не знаех, че с този тул мога да го направя това. Няма значение. Колко работа хвърлих тук, за да го направя красиво и накрая си го развалих. Пази го и накрая го си потикам.
Какво правите тук, бе? Спират си хората. Защо спирате? Или това е road maintenance? Най-вероятно е той. Добре. Няма да ви питам повече. Тук какво стана? Най-вероятно в някакъв момент ще ги преработи всичките тези сгради. Не съм сигурна, че ми харесва. Да не кажа хич. Не исках да слагам много високи блокове тук. Обаче може би ще се наложи. Защото тези са с много малко количество хора. Сега тук на място на тези сгради ни трябват големи офиси. Трябва да им сложим повърхности на всичките, защото в момента са просто очертания, които са паркинг. Но трябва да им сложим повърхности, да. Добре, това, което много ни липсва в момента в града е зеленина навсякъде. Няма да имам време обаче днес и това да направя. Сега вече прилича на бизнес парк. Същото нещо. За да дадем на хората възможност да имат паркоместа, да могат да си стигнат лесно до работните места. Не знам тук дали е достатъчно пространство, трябва да видим. О, всъщност да. Интересно. Населението започна да расте. Добре, аз докато чакам положението да се подобри, ще дойда тук и това, което си оставих като пространство за индустрия, много бързо ще си го маркирам. Пожарната, къде сте вие, бе? Тук всичко е изгоряло. Как успяхте да изгорите всичките толкова безумно? Честно казано, като сте изгоряли, направо ще ви махна. Да, не съм сигурна. Да го позадържа така преди да съм го махнала, да видя дали нещата ще се оправят. Тези не трябваше да ги оставям. Много са красиви иначе, де. Но са с много малко жители вътре. Действително. Хаусхолда са нищо в сравнение с тези големите.
Аз мисля, че дори в тези има повече. Да. Жалко, защото действително са красиви асети, обаче сега се двумя дали да ги оставя изобщо. В тези има повече май. Ще ме карате сега и вас да ви слагам така едно по едно. Ми хубаво. Да се съберете ли тук? Малко ще е questionable положението. Аз си не виждам много къде отива това нещо. Това може да бъде коригирано. Това ще го оставя така. Това ще го правим. Може да бъде коригирано, да. Тук от тази страна. Да ви намеря ли някакъв паркинг, който да става? Но пък можем да сложим парк. Ето така. Детски площадки. Окей. И мисля, че тук по средата ни трябват магазини. Но пък иначе изглежда добре. Така ми харесва. Изглежда сякаш са част от сградата. Ще си копирам тези и ще продължа да ги поставям където и останалите, просто за да изглежда консистентно. Ако взема теб и те сложа тук, да бъде ли много голям проблем, ако те издърпам така? О, прекрасно. Къде отидох? Те това са блокове. Трябва да им сменят цветовете. Аз по тази причина не ги харесвам много тези сгради, защото цветовете са безумни. И тук вече тази част трябва да се превърне в medium density, за да има някаква полегателство. Това няма да го правим сега обаче. Твърде много време ще ми отнеме, защото ще трябва да ги подреждам на ръка всичките. Имайте предвид, че това, което вие най-вероятно ще видите за около час, защото предполагам, че толкова ще стане видеото, е снимано повече от 4 часа. Тук, между другото, мога да сложа музей и не е лошо да го направя, защото ще повиши още повече щастието на хората. Те в момента, между другото, освен High Noise Pollution, което ми е ясно, че ще го има, са много щастливи.
се двумя. Дали да ги оставя тези блокчета тук. С много малко жители са. Не ми харесва идеята хич, защото това е зле оползотворено място. Добре. 430 семейства вече е съвсем различно нещо. Добре. Не ми се искаше много в центъра да има толкова високи блокчета, обаче пък все пак успях да запазя тук в тази част по-ниски. Може би тук мога да си позволя да е по-високо всичко. Не знам. Двумя се. От тази сграда не намерих място. Вероятно тук би било добре. Имам известни съмнения дали мога да събера тук още един такъв гараж. Мисля, че ще ми се размине. Мисля, че ще мога, само че трябва да почистя тази част тук. И да съм забравила отново, защото един път вече забравих. Време е да си преименуваме града. Името, което ми беше предложено от един от вас, Велтхорст. Надявам се да го произнасям правилно. И вече имаме ново име на града. Аз ще се позанимавам с още малко декорация и ще приключваме за днес, защото доста направихме. Дебатирам със себе си дали искам този мост тук да е толкова широк. Знам, че продължава направо, знам, че тук ще останат 8 ленти, но искам ли тази част да е толкова широка? Не съм сигурна, че има смисъл от това. Плюс това, ако все пак се появи нужда, винаги мога да го увелича отново, защото тук нямам сгради, които да ми пречат. Затова я да видим как ще изглежда с 6. И ще пробваме така, само че с анархии, защото тук всичко е строено с анархии. Нямах избор. По принцип, ако мога да го избегна, го избягвам, но в голяма част от случаите това е абсолютно невъзможно. Когато имам такъв сложен участък от път, това трябва да го превърнем отново в мост. Тук какво се случи? Какво се случи? Добре. Добре, изглежда доста по-нормално изглежда. Беше много голямо монстросити. Аз хич не съм фен на такива широки пътища, но тук заради идеята, че искам да имам dedicated lanes, всяка посока да си има своя собствена лента, това беше причината да пожелая да са 6 използваеми ленти, общо 8 с автобусните, но естествено всичко трябва да бъде коригирано, защото играта по подразбиране няма да го направи вместо мен. Добре, аз ще мина през всичките такива джанкшени, защото ще трябва да коригирам някои неща, очевидно, които играта няма как да ги реши вместо мен. Окей, сега малко декорация ще има тук, защото не мога да го оставя така, но ще подекорираме свободно и ще се сбогуваме. Много красива сграда. Не знам дали не искам да изложа някакъв мюрал тук отстрани също. Мисля, че този център ще се превърне в центъра на изкуствата. Само, че може би е логично да е от тази страна, където може да бъде виждан
и от улицата. Това ми харесва, ще го оставя така. Може би мога да сложа плакат за филм тук, така или иначе по-голямата част от тях са малки. Дайте Веном. Голям фен съм. Добре. Мисля, че за момента това е повече от достатъчно. Няма да се отплесвам. Той има доста работа тук в тази част. По тези сгради особено, тук отзад. Изобщо няма да коментирам остатъка от града, защото тук пък има, освен работа по декорация, има работа и по сградите. Това нещо вече не може да остане low density, защото се превръща в много централна част на града. Low density-то ще трябва да го изнесем ето тук в тази зона, която аз направо ще я купя тази плочка. Чудех се дали, но така или иначе ще имаме нужда от нея в следващия епизод, защото тук ще създадем нов квартал. Тук това нещо ще го направи малко по-интересно, защото смятам да го дигна с няколко метра нагоре
Първо, от естетическа гледна точка ми се струва по-интересно за окото. Второ, защото ми се иска всичкото това да го скрия от центъра. Иска ми се като тези хора си излязат на терасите и погледнат навън да виждат повече зеленина, отколкото индустрия в този случай. И съответно тук тази част ще я оставя вероятно low density с по-големи къщи. Ще ползваме европейските low density къщички. Много са красиви те, с по-големи дворчета са. Иска ми се да го дигна като ниво. Даже не знам дали сега да не го направя. Тук не искам нищо. Искам просто хубава гора, дръвчета. Така или иначе, идеята на това пространство ще бъде да предпазва града от лошия въздух, мръсотията, която се отделя от индустриалната ни зона. Тя с течение на времето ще се премества все по-нататък. Това нещо тук няма да остане винаги така. Поне една голяма част от него няма да остане винаги така. Сега за сега обаче нещата са такива каквито са. Аз все пак ще си позволя да загубя още малко време. Не си представяйте, че ще остане по този начин. Просто в момента си създавам релеф, който релеф в последствие ще загладя. Няма да го оставя така. Добре. Аз мисля, че това абсолютно си заслужаваше. Да, все още се вижда индустриалната зона, но къде по-добре. Окей. Няма да прекалявам, макар че аз май прекалих вече, но искаше ми се да има някакво такова място, което да скрие поне част от индустриалната зона. Много се надявам, че скоро ще успея да почистя ето това място тук, за да не се виждат тези сгради. Там долу тези високите работи. Това чудо тук няма спасение от него, за съжаление. Поне на мен не ми е известно. Може и да има някой мод, който да го предотвратява. За съжаление е така. Ще се виждат, това е положението. Но мисля, че градчето ни изглежда вече като един пълнометражен град, абсолютно пълнометражен. Има много работа по него, безспорно. Добре, дами и господа, оставяме го до тук. Мисля, че този епизод твърде много неща се случиха. Много ви благодаря, че избрахте и днес да прекарате времето си тук с мен и с City Skylines. Надявам се да ви е било приятно да гледате. Надявам се да ви харесва как изглежда всичко. Ако имате идеи как да развием града по-нататък, моля да ги споделите с мен. Аз с удоволствие ще ви послушам. Ако харесвате видеото, моля дайте му палче нагоре. А ако съдържанието в канала ви харесва, можете да се абонирате за него. Аз съм изключително благодарна, ако вече сте го направили. Усмивки ви пожелавам, прекрасен ден и ще се видим отново.